Няма да завиваш никъде. Дай ми по-вдясно, какво си избичал по средата? Айде върти, той забравя. Върта ме, човек! Някой не върти. Аз съм спрял да върта. Ще дадем 25 лева да въртим. Ей, кой е надбина, бе, човек? Те не си дадат много стар, да ти кажа вътре. Как се возят? Искам да ви кажа, се изморих. Не, бе. Еми, Ето, върта. ние стигнахме Ох, и аз се сега ще изморих. забиваме в дясно. Не спирай, бе! Не, бе. Сега ще забиваме в дясно, маме. Лъвна ли вътре? Обаче гледа се, трябва да има огледал. Искам до хотел Фламинго да отидем. Да бе! Отиваме при гривните. А сега как ще влезем като тук? Да, те тук на къде? Затворено за коли, бе. За нас е отворено. За нас Надясно? е отворено. Ей, тук му оставяте мене, вие продължавайте. Чакай сега след коня. Ма тениската ти няма. Без тенис ще напусна. Чакайте, че идва една рикша да не се блъснем. Как? Дали имам стотин? Това е сегуей. Да ни чакай, че Кой има място, бе? Има място. Ти как си ръка? Той е Йордан. Йордан е... Къща, аз не знам. Какво? Милиметри. Ти не спазваш правилника. Супер съм. чакай леко, спирачка. Давай, завивай. Върти наляво. Завивай. Върти наляво. На къде трябва да... На къде отиваме? Надясно, да. Няма да гоним след така, да. Ето тук има родео, може да се возим на... Приварвай го този сега. Приварвай го. Давай. Так. Ама гледай напред, не в мене. Али някой да върти, ако може. Ами аз върта не съм спрял. Нищо не съм направил, бе, човек. Кой си направил за щях? Искам физиономия на ужас. Вика, давай, изпреварваме, обаче никой не върти. Дани, карайте, бе. Карайте, бе, мамо. Чакай, ще! Дани, Слушай! Тия поне да преследват постоянно. Мен е много чудно, изпреварвате, обаче никой не върти отзад. Как да се как не въртим ние да... Върте педалите аз. Аз не съм спрял. Аз се изморих. Тук... Аз трябва да се паркирам след малко. Тук няма да мога да... На едно от магазинчетата. Там не мога да Аз се изпотих 10 пъти, аз трябва да махна... Ох, нещо изпука. някой комар.